They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after Не трябваше ли вече да сме там? Струва ми се, че вървим от часове. Тук е толкова тъмно. Не мога да разбера дали е ден или нощ. Знам кое време е сега. Време е за ядене. Умирам от глад. О, аз съм експерт, ако става дума за търсене на храна в гората. И всъщност знам едно местенце близо до тук. Последвайте ме. Тада! Джинджифилова къщичка. Това е идеално. Хайде, момичета, да си отчупим малко от външната украса. О, гадост! Защо е толкова мръсно? Да видим какво има вътре. Това е майне, Найн! По-добре вървете при друга джинджифилова къща. Добре дошли при мис Мъфет и количката й за страхотен сладолед. Изкусително вкусен е. Вземете чашка и си починете. Само исках да им кажа за свободния достъп до Мирърнет. Не се тревожете, момичета. Аз знам едно семейство, което живее наблизо и те просто ме обожават. Ето, аз съм Блонди Локс. Какво да сторим? Да се правим, че ни няма. Може би ще си отиде. О, изглежда не са у дома. Здравейте! О, здравей, Блонди Локс. Толкова ни е приятно. Може би трябва да си ходим. Беше ни много приятно да се срещнем. Ама какви ги говорите? Приятелките ми са много гладни. Дали случайно не ви се намира малко каша за тях? Ама това ли било? У нас винаги има каша. И да я предложим на момиче, което нахлува в нашия дом, би било, предполагам, изключително учтиво. Хайде всички престанете! И без това ми щупи леглото, а после и столчето ми! Не мога повече да те понасям! Чупка! Чупка! Чупка, чупка от тук! Леле, беше много странно. Трябваше да оставите мен да говоря. Уверявам ви, тези мечки, те просто ме обожават! Told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone.